съжалявам, но едва ли ще идвам повече там. Добре, започваме! Сняг през юли месец! Всъщност то в момента не е много снежно! Леле, мале! Какво ме направихте, ме, пичове? Не. О, леле, бо, леле, няма спирачки! Мамо, аз съм четвърти. Четвърти от 7 човека, найс. Try to drift. Какъв дрифт, бе, мой? То няма завиване. Леле! О, това бе! Не! Откъде се появи това чучело? Брат, защо? Ааа, шит! Няма каране! Оле-ле! Шит, е, не, те много пъти ме... Много пъти ме блъснаха. Два пъти се блъснах. Ай! Ле-лей! Добре! Това ми хареса как го взех. У, земя! Най-накрая! Ай, пак сняг. О, харесват ми такива. О-оу. А, кво? Кой изкарах си акъла? Това обаче ще се стъпи, нали? Или няма? Ой, ох, мале. Това е две обиколки нещо. Лей. Всъщност, три обиколки. Ей, тук не знаех, че такъв дрифт трябва да направя. Кой е първи? Крадеца не е. Охо! Пътувай, мой! Който не знае как се правят дрифтове. Оха, ме е трудно. Отново време не съм дрифтвал. А, не се получи тука! А, шит! Окей, това състезание не ме интересува на коя позиция ще завърша. Ще се опитам да се справя, поне да завърша. Ще правиш лут за английския канал. Нали знаеш, че за лутовете трябва да одобрят? Аз и да искам да сложа, не мога да сложа. Няма да му одобрят. С такава гледаемост няма как да му одобрят. Иначе мерси за лута. Какво за теб, мен? Леле! Кеветът е такива. О, това е много яко, да, крадец? Наистина е трудничко. И аз искам да ги вземам с дрифт. Ааа, фейл. Добре, това стана. Тук се оттая с дрифтова вземаш завоите, защото с обикновено завиване няма да мога да го вземеш. Проблема е, че дрифтовете не са никак лесни. Особено когато ги правя с клавиатура. С влам по-става, но с клавиатура е много шит. Защо така стана, бе? Ще го взема ли от тука? Да, взех го. Добре, супер. Искам да взема един завой с много як дрифт. Само един дори да направя. Но искам да го взема. Ето да речем. Нямах достатъчно скорост за дрифт. Добре, то ще стане. Ей, не стана като хората. Добре, време, кой е първи? Крадеца, супер. О, време за джъмп. И влизаме. Бум. Енелото тука ни чака. Най-накрая някакво състезание. Да, мен кефилите! Защото мен да.
тук леко подминах. Той гумите май не са ми подходящи за дрифт. Стива офроуд гумаци. Къде съм тръгнал аз? Не, стой! Сериозно ли? Аз съм ужасен, окей. Гледайте, човек, аз въртя влана, то нищо, то не завива. Ужас. Ужас, настигат ме. Настигат ме! Ще стана пети. Отликам ще ли ще стана пети? Не му потегля. Ей, куцаче. Чакай, чакай, чакай. Колата ми е цялата в сняг. Не! Ужас. Може ли игра с вас? Ами може, той има доста места. Отваря се, опитам да вземам всеки завой с дрифт. Леко не ми се получават. А? Добре, тук го владях някакво. Окей, това стана нагоре долу. Скъсай ги, опитвам се мен, ама нещо не се получава. Не, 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 не! Ай, фейл. Не мога да усетя кога да настъпя гъста. Добре, започваме трета обиколка. 7 човека, мале, трябва да се дам зор, защото ще бъда DNF. Ще бъда DNF. Гери, то не завива. То спирачките блокират и не завива. Аз не трябва да го правя с спирачка. Е, това ми е грешката. Че не трябва с спирачка. Трябва май за сърчета по-добре. Браво, ретар, шада фака. Е, гледайте то, гумите блокират. Здрасти, здрасти, голдърче! Я да пробваме сръчна. О, добре, така малко по-добре стана. О, о, супер! Тук бях на косъм да изхвърча. Та бе, колко се справя май най-добре. Да, да, колата виновна. Ай, тихо са! Някаква кола, да, тя повината, снежена вече. Айде да летим! Уху! Леле, ще падна на криво. Добре, няма значение. Заради това се... като дрифтва жаль газ, заради това се въртиш. А давам газ, ама чакай. То завой нито веднъж не го взех като хората. Ето. Успех, успех, Shadowch. Ух! Не, аз не съм за дрифтовете. Не съм за такива писти. Снежни. Аз съм си за обикновени или офроуд писти. На офрода много ми върви. И мисля, че всички го забелязаха. А, не, загледах се в чата. Окей, няма проблем. Добре, това завърши трети. Четвърти и имам някакво малко време, за да стигна до финиша, който буквално ето там. Имам време, нали? Няма да бъда DNF. Охо! Как имам така? Нямам! Не! Три, две, едно. Вау. Не, базикам се спокойно, знам, че ти ми каза. Баща е... Брат, ти ме уби!
Спасявай се, вик! Евче! Не, брат! Сори! Кой е пред мен, бе? Той монстър спектейтва, вау! Еми аз ще бъда трети като гледам. Нищо да има време. Не съм толкова назад. Пък като гледам ти пичове, де ще се бутат тука. Пък и вече съм зад тях. Даже пред тях. О, каква скорост, дами и господа! О, Вагнер Пауър! Стана лека катастрофа. Мале, много е напрегнато. Фак. Една грешка и всичко заминава. О, тоа в завой го взех от вътрешната страна, минавам пред него. О, какво се случва? Не! Защо? Айде отивай! Нещо да не се оплаши, а! Ха-ха-ха! Тръгна той да ме бута. Аз преди леко те бутнах, защото нямаше къде да завия. Иначе съм искал да те бутам, ама това ако ме буташ нарочно си е твой проблем, и аз ще почна на нарочно да бутам. Ааа, шит! Тук леко се закачих. Пога се във вторник играем на обяд The Forest, Love за теб, не знам кой го написал, Love за теб ме си за лута, после ще видя. Абе, той крадеца къде замина, бе? Е, финиша, мерси за първото място, мен! Love за крадеца!